gato, tinta esse liso do meu. Você vai entender. Só pia в къщи. Хей, какво можеш да правиш? Хайде да си направим пикник в офиса. Някой ще сготви? Ти ще разпънеш одялото. Ей, ето че може. Но на първа линия или в тила. Можеш ли да помагаш? Да бъдеш съпричастен? В тези дни не сме сами. Има хора зад гърба ти. Бъди и ти зад тях. Бъди настроение. София вкъщи. Не се почесвай. Това сме ние. И точно с теб заедно ще се справим. Добре. Готови сте?